is my division. The Gangal is here. Добър ден, мен, хип-хоп всеки ден. Някакъв рап феномен, всеки хейтър прави фен. Някакъв силен гален, от махлата бизнесмен. Само като чуя бита, чувствам се на мой терен. Хапвам телешкия стек, щот го правя за кеф. Малко по-добър от теб, рап с черен етикет. Много лек на релеф, моя кеф, нямам шеф. Да са помни цял век, гоцата човек. Само трябва вляза, правя чуки в таза тука. Има фаза, задай му ряза. Всички питат, куче, какъв е хонорара? Трябва са натиска парата да събара. Давам ти и лирика, и физика, и психика на макс. Медерудник Алкатрас, много тежко от Бургас. Много поздрави за вас, аре да дай газ. Дигам левел денонощно, iPhone Pro Max. И натягаме балъци, бачкаме по чакалъци. Не променяме стила си, татуирах и гърба си. Вадим кожа, ама къси, един по рода си. Като почна да ги правя, Източна Европа, много гадна порода. Ние сме boys from the hood, ще ти вземем оборота. Тик-так, идваме на топа. И отдавна не ми пука, щот се радвам на живота. Римата клати бати, взимате тукати бати. Хейтера главата клати, става